Иване, пак ли не си на работа? В отпуска съм. Каква в отпуска? Великденска. Великден е след един месец. Какво искаш, Паски? Искам да отидем до Турция. Ти луда ли си, ма? Защо? Знаеш ли колко е евтино в Турция? Колко? Една лира е 10 стотинки. Тук с 10 стотинки нищо не можеш да си купиш, освен една лира. А там с една лира какво можеш да си купиш? Ми много неща. Прах за пране, умекотител, завеси, чаршафи, покривки, всичко можеш да си купиш. Един прах за пране струва една лира ли, ма? Не, струва 200. Хайди да тръгваме, де. Не мога. Защо? Защото съм на работа. Нали беше в отпуска? На другата работа. Каква друга работа, бе? Е, сега за изборите, ма. В изборната комисия съм. Комисар съм аз. Комисар Рекс си ти. Сега днеска си на работа, така ли? Да. А защо си вкъщи? Защото бях по-рано, ама смяната ми свърши. То хубавото бързо свършва. То и аз едно време бях ерген, ама вече съм женен. Какво ми намекваш, Иване? Не ти намеквам, казвам ти, че преди ми беше по-хубаво. Ми остави ма като ти е било по-хубаво, бе. Не мога, ма, Спаски. Защо? Е, ми заради теб самата. Все пак, виж на каква възраст си, ще стане така, че няма никой да те вземе. Не мога така да остая. Весо от ресторанта ни мисли така. Заради децата. Какво за децата? Еми не е хубаво да израстват със самостоятелен баща. Иване, ти изгони дъщеря си от вкъщи, а Георги дори не знаеш къде е в момента. Спаска, не мога да отидем в Турция. Защо? Защото... Ерси, моите момче, между другото много хубава кола имаш. Благодаря. И е същата като моята. Добре. Айде, чао. Хей, гледай го е, че даже има и същия номер като моя. О, ма чакай, това е моята кола. Нямаме кола. Как ще отидем до Турция? Пиша ли? Откраднаха колата, не помниш ли? А, так му ще вземем нова кола. Да. Какво сега, без кола ли ще останем? Не, ама те новите вече не ги правят така като едно време. И като коя, например? Опела ли? Какво му имаше на опелетката, ма? Какво му имаше ли? А, като Форда исках да кажа. Аха, като Форда. Да не е развалена? Ми сигурно. Ти какво правиш тука? Като рендето иска да кажа. Рендето помниш ли го? Айде кажи ми кога се е случило подобно нещо с рендето. Прав си. С него се случи съвсем различно нещо. Тая кола обичах повече от всичко на света. Дори от мен? Дори от теб какво? Каза, че тая умряла брахма си е обичал повече от всичко на света, дори от мен ли? Спаски, клечки за уши ли ти трябва ти ли направо да ти запазна час за учен лекар? Добре, айде ще купим нова кола. Обаче да знаеш, че съжаляваш. Тие новите за нищо не стават. И даже знам откъде ще я купим. Имах преди едно гадже, където се занимаваше с коли и си направи автокъща. Кога, ма? Преди 2 години. Преди 2 години си ходила с друг, докато сме били заедно ли, ма? Не, бе, гну. Преди 2 години направи автокъщата. Даже и сега ще му звъна да го питам дали е там. Ма чакай, ма, ти защо му имаш още номера, ма? Иване, баш в най-скапаното време ли намери да ме докараш тука да гледаме някакви коли? Спаска, нали заради тебе сме дошли? Айде, моля ти са. Не дей сега тука да правим панери пред хората, се излагаме. Успокой се малко. Слушай, ма. Ти с то справила ли си секс, ме? Не съм правила секс, нали ти казах? Само се гледахме. Да не ме лъжиш? Не. Охо, я виж ти кой е дошъл. Спаски, що не ми кажеш, че идваме при Тосма? Спаски! Дмитре! Спаски! Дмитре! Дмитре! Спаски! Много костях с чесън, ще ме извиняваш за това да целувам. Добре. От майки няма, все пак шкембето без чесън, знаеш ли? Дмитре, предполагам, че помниш мъжът ми, Иван. Не, не го помня. Не помниш ти. И как бе Иго, къде? Къде и? Тука долу на земята! При другите хора. Абе, чувам нещо, ама не виждам. Ето го къде е, бе. Не го ли виждаш? Това било мъж. Да. Ясно. Та, Митре, търся си. Нов мъж.
Ах, ти и твоето чувство за хумор! Не, търсим си нова кола, препоръчи ни нещо. Ей, Спаски, винаги съм знал, че си много умна жена. Знаеш къде да дойдеш? Автокъща, ден и нощ, автогруп. Тука си като в къщи. Ден и нощ чакам, апартамента ми голям. Кола търсим, не апартамент. Малко се отплеснах, Спаски. Нещо трябва да е малко, симпатично, секси. Абе, като за сама жена. Ами, трябва, аз още не съм сама. Още ли? Как така, Спаски, не си още сама? Какво трябва да означава това нещо? Митре, търсим си голяма, удобна семейна кола. Спаски, какво мислиш за той? Като малка, черна, секси рокля. Готово! Взимам я! Ети песен лей за дръжащото. Къде са ключите? Ма няма да стигнат тия пари. С колко? Около 400 000 лева още. Нещо не можем ли да измислим? Като наши хора. Абе, то колкото и да го мислим, не ти стигат парите. Добре, а ако добавим 10 лева? А ако добавим 20? И 2? Имам оферта за теб. Ти взимаш колата, а аз взимам жената. Хе-хе-хе-хе-хе-хе-хе-хе-хе! Да забях сетел по-рано! Ей, той е живот! Хо-хо-хо-хо-хо! Ще го убия! Ма чакай, бе, аз то се досвам, бе! Митре, давай да тръгваме! Ама разбира се, Спасиндрела, заповядай! Благодарим ви, приятели, че гледахте. Очаквайте другия петък продължението. А бай Митре иска да ви каже нещо. А на вас, ако ви трябва автомобил, автокъща Ден и нощ автогруп във Facebook и мобиле Ден и нощ ауто. Спаскай си, Боли. Аз мисля да остана тук. А при колите, не е смисъл. И, да. А сега при колите. Айде, чао. Бай! А, чудесно! Так ми ме нужда от това. Как ти бъй водата? Ти тая гледаш удобно. Да, знам. Ай. Митре! Ти трябва да чакай. Ема, защото са рахтувате. Какво е това? Какво става, че?